48 000 лева постъпление от гола бе отчел за 2012 година Корс Русе, съобщи на пресконференция директорът на специализираното звено Светозар Ненов. Това е с 37 000 лева повече от предходната година. Най-честите нарушения са неправилното паркиране в централната градска част, строително-ремонтните работи, засягащи пътното платно и непочистените тротуари. Тъй като на последните 6 месеца не работим основно с актове, а само с фишове. Така че основната ни дейност е със фишове. Оказва се, че тя е най-добрата. И смея да твърдя, че вече има положителен ефект, всички го виждате. Особено това много не помогна при почистването на града. Когато Борисова е чиста, има преди от паркирали коли, много по-лесно господин Димитров ще ви каже как се чисти един широк булевард, отколкото както беше минали години, задръстен навсякъде с коли. Ясно се вижда ефекта от тази вече наша 6-месечна дейност по основните артерии. Имам предвид Борисова, Цар Освободител, улици около университета Студентска, Янтра и Шипка. Виждате какво е пред болницата. Преди беше невъзможно да се паркира там. Също и незаконният битак, който беше там отпред. Много, много, много рядко случаи излиза една женица само да продава. И там успяхме да се сборим, макар и цената на много усилия. В момента в Корс работят 116 служители, а в помощ на звеното са и 57 камери, благодарение на които вандалските прояви в градската градина значително са намалели.